специално за тебе. О, капи Боже. О, ще пия от тази кръв. Боже. О, Аллахе. О. Това е, Господи, за теб. Капи Боже, Твой, мой. И на всеки веков. Айде, това всичко да няма. Да изкараш лесимове те още да изкараш. И виждам разделен, какво трябва да се изкара навън. Боже, Боже. Те неща отгоре, където са в камерата, в ходилника. Чакай, Долу от една количка, да може горе ходилника да мрази. Днеска ли?